1. Аниверсарът приятелие. Рождения ден на приятелството. Кажем ли рожден ден? Какво означава това? Че е първа ми рождената! Синдърблок е избягал от затвора на Джамп Сити. Ще започне да тероризира града всеки момент. Докато и Терара започне, Робин, ще продължи да празнуваме рождения ден. Но никой от вас не е роден на тази дата. Това е рождения ден на приятелството ни, братко. Приятелствата нямат рождени дни. А точно обратното! И денят, който се роди нашето приятелство, беше много хубав, нали, Сърче? Най-хубавият ден в живота ни, братко! Не, но те харесвам преди. Но сега те харесвам. Я те харесвам също. Страхотно, да поиграем волейбол. Само ако можеш да свалим тези ризи. Мисля си същото. Хайде! И от тогава сме най-добри приятели. Хубаво, приятелите, това не значи, че трябва да правите парчи. Само живите същества имат рожден ден, а приятелството не е нещо живо. Тогава как ще нарече това? Отделя се появи това нещо. Ти не ми ли слушаш, това е приятелния на сръба. И беше рожден от деня на волейбол. Приятелството не се ражда буквално. Приятелище, ай, че сте дурали приятелството. Мляко. Ако тези създания се раждат, когато се създава приятелство, тогава защо не съм виждал такова? Мисля, че това е въпрос, който трябва да зададеш на себе си, братко. Хайде всички! Време е купона да